Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Ангел Гранчаров. В предаването на Агорато. Днес в така необичайно място смятам да проведа така това предаване. Смея да го нарека своето предаване. Не знам доколко е тук. Аз се обръщам да видя, нали, има шум наблизо, има разни хора минават. Аз се намирам в парка Лаут, на разходка съм излязъл, днес е неделя. Защо правя запис на предаването тук? Тъй като стана така, че в четвъртък, в обичайното предаване от 11, в обичайния час на предаването от 11 часа, всеки четвъртък, се беше утвърдила такава традиция. Аз съм не съм в състояние в този час да водя предаването поради заетост с друга работа, която се оказва невъзможно да промена. Значи така ще бъде до края на януари. Става дума за три предавания още, в които аз няма да мога в обичайния час на предаването да го водя, да бъда свободен по това време. И ето, днес реших да направя предаването на открито сред природата. Намислил съм една тема. Сега, разбира се, това, че аз ще участвам, нали, ще правя запис и започнах да го правя вече този запис, това означава, че вие няма как да се обаждате и няма как да водим диалог. Ще се излъчи този запис в четвъртък, в обичайното време. Ще ви помоля така въпроси, ако имате към това, което ще съм казал, да ги зададете по-нататък. Първите предавания, вече когато съм наживо, това ще бъде някъде в началото на февруари, тогава вече ще можем да обсъждаме тези теми, по които аз съм говорил сега. Трите теми на запис, които ще ги видите. Една така поредица, един цикъл от предавания. Сега, даже бих могъл да ви предложа, но вие няма как да откликнете. Имам две идеи за една така поредица от предавания, които да бъдат в цикъла. Да бъдат като самостоятелни цикли, поредици, нали, предаване в предаване да се обсъжда една и съща тема, за да може да се осветли по-цялостно, по-задълбочено. И затова, ето, аз ви предлагам да си, по някакъв начин да си изберете тема. Т.е. да помислите коя от двете теми ви харесва повече. Аз сега след малко ми предстои да реша по коя да започна своите така уводни встъпителни думи. От доста време съм така, имам намерението да седна и да пиша, а също така и да направя цикъл от предавания по темата как да се обучаваме на творческо мислене. Как да мислим творчески. Доколко е възможно такава една поредица, обединена под този въпрос или под тази тема, да бъде обсъждана в предаването на Агората. Да мисля критически, да мисля творчески, да мисля самостоятелно. Моето мислене да е продуктивно. Това за мен е една поредица от теми, които си заслужават да бъдат обсъждани, и то по-сериозно.
Много ми е интересно вие как мислите. Защото всеки човек, нали, има претенция, че умее да мисли, обича да мисли. Много хора не са се замисляли върху това какво е мисленето, как се мисли. Трябва ли човек да се обучава, възможно ли е да се обучава в този така занаят или в това изкуство. Аз имам една книга, която се нарича «Изкуството на мисълта». Така, записа върви. Аз нямам оператор, сам се съм пуснал камерата пред мен, а зад мен има, затова се обръщах няколко пъти, групичка хора, които тук в Олута има специално направени нещо като камини, като барбекюта ли са. И те са си запалили огън, компании и се пикат скара, сланина и прочее. Това си е в България. Значи там са излезли да се забавляват в неделния ден, да си починат на чист въздух, да похапнат най-вече. Аз пък съм излязъл тук да правя запис на едно философско предаване. Сега тия хора, ако някой от тях дойде, примерно да ме пита, той може да рече какъв си ти, нали, какво правиш и прочее, тогава би могъл да се включи в предаването. Да не си помислят някакви глупави мисли, че ето дошъл съм да ги следа, да записвам и така нататък. Аз си работя нещо тук, което би трябвало тях да не ги вълнува толкова и да не ги интересува. Всеки си има своите, нали, задачи, своята работа. Сложих си очилата, за да мога да видя, да наблюдавам тук как върви записа. Не съм добре със зрението. Така, това е едната поредица от теми за творческото, или както го наричат учените хора, креативното мислене. На мен ми е много при сърце тази тема. Даже се опитах да водя нещо като курс лекции в клуба Нещото. Там има, идват интересни хора, аз и, мисля и друг път съм казвал. Обявихме такава една поредица, аз предложих. Дойдоха няколко човека, но бяха малко. 4-5 човека бяха. И решихме да отложим тази поредица за друго време, по-удобно, което биха могли да дойдат повече хора, за да стане хубава дискусия. И там бихме могли да запишем обсъжданията. Защото аз лично съм привърженик ето на такива по-свободни форми, при които не аз монологично да ви разкажа какво мисля, а повече хора, които имат общ интерес към дадената тема, да седнем да обсъждаме съвсем свободна обстановка. Това ако се запише, аз смятам, че може да бъде много интересно и ценно. Така, това е като идея, като проект. Между другото и за, на тези хора, наистина, млади хора, интересни, цели семейства, с децата си идват. Те, голяма група от тях са така привърженици на идеята за демократичното училище, за свободолюбивото училище. Аз с тях съм разговарял по тия теми. Веднъж се изказвах, говорих за своите така в последно време, нали, борби за едно ново образование в България. Имаше запис, излъчихме го, т.е. сложил съм го записа в моя блог. Всеки може да го намери, ако се интересува. Така, а също и на страницата, Facebook страницата на клуба Нещото. Ако се порови, би могъл, смятам, да намери тази тема. Така, второ нещо, сега първо ви бях обещал, за да не забравя да си да цялостно да ми бъде изказването, значи аз предложих да избирате. Едната поредица е за креативното, за творческото мислене, възможно ли е да се обучаваме в такова едно изкуство на истинското, на автентичното мислене. А втората поредица е, която също мен много ме интересува и вълнува, е как да стана пълноценна личност. Вие спомняте в предаванията, многократно съм започвал теми около този проблемен кръг.
Говорихме там за душевните сили, нали, ето и за мисленето имахме тема, за емоциите, за волята. Може да се говори ето сега в случая и за въображението, да бъде развит в душевно, в отношение в душевен план, вътрешен план. Това е една от характеристиките на пълноценно съществуващата личност. То всъщност това е основното. Да бъдеш личност в истинския смисъл, това означава да бъдеш развит в твоите душевни сили, да бъдат развити, да според потенциала, който ти е даден по природа. Значи, а вижте пък колко дълбоко са свързани. Възможно ли е да бъде една личност пълноценна, ако не умее да мисли творчески? Да, дълбоко са свързани и взаимно се допълват. Разбира се, ударението се поставя в единия случай върху едно, в другия случай върху друго. Така, вие сега не можете да ми кажете кое предпочитате, с кое да започнем. И аз след малко ще трябва да реша. Преди това обаче искам нещичко друго да кажа във връзка с това подхвърляне, което направих за клуба Нещото, в който се събират от Пловдив, казах, интересни хора. Така бих казал, нестандартно мислещи хора, търсещи истината хора, хора, които обичат книгите, духовните неща, всякакви хора, много интересни хора, хора, интересуващи се от театър, идват там артисти, музиканти, всякакви, нали, даровити хора. За мен ми е много интересно и приятно да ходя там. Посещавал съм го, но не чак толкова често, защото те имат и други такива, нали, по-разнообразни форми за изява там с деца, за някакви школи, курсове, за готвене, за рисуване, за не знам си какво друго. Аз тия неща не хода, защото нямам и време. Всяка една област е интересно. Човек може много неща да научи. Така. И още едно нещо искам да кажа, значи, във връзка с този клуб. От една седмица започнах да работя пак в професионалната гимназия по електроника и електротехника в Пловдив, като преподавател по философия. Аз поначало си работя там от много години, 14 така, на цяло завършени години. Година и половина отсъствах от това училище. Бях уволнен от него. След това, нали, заведох съдебно дело и съдът ме възстанови на работа. И ето вече една седмица съм пак на работа в това училище. Сега защо го казвам това? Защото много интересно стана така. Година и половина не съм бил в това училище. Какво нещо е живота? Дошли съвсем нови или млади хора, които аз даже не познавам по физиономия. Нали, аз преподавам сега 10-ти, 11-ти, 12-ти клас, само 2 12-ти класа съм им преподавал. Всички останали са нови за мен. И така искам да споделя с вас наблюденията си. Училището е голямо, нали, престижно. Така, моето наблюдение е, че доста интересни млади хора има сред тях. Нали. Първите ми впечатления са чудесни. И аз каквото казах, те ме попитаха, нали, встъпихме в диалог, приятна обстановка. И отначало винаги е така, по-нататък се появяват какви ли не вече трудности, проблеми, защото работата в училище на учителя в съвременни условия е тежка, отговорна. Нали. Образователната система не е в бляскаво състояние, има много сериозни проблеми за преосмислене, подходи, нали, доколко са по съвременен начин общуваме с учениците и така нататък. Моите наблюдения са, че много интересни млади хора, с които
Аз, разбира се, там каквото мога, моята работа е да им помагам да напредват в философията, не толкова, а колкото да развиват себе си именно като пълноценни личности, имащо и отношение към духовните неща, за които духовните неща не са една загадка, нали, една тайна. Така да са причастни към духовните неща, философията може да им помогне в тази посока. Аз като философ, надяваме се, също бих могъл да им помогна, нали, да се ориентират, да се настроят, да общуваме по теми, които са изключително важни. Сега, не е работата младите, разбира се, да, нали, да бъдем педанти. Нали, особено в обучението по философия, един учител педант, това е, как да кажа, умряла работа. Трябва да има човек един по-широк хоризонт. Примерно не ми е работата аз да ги заставя учениците да знаят някакъв към минимум от информация. Така като дойде началството, нали, да са доволни, ето те знаят, като ги попитат кой е примерно Кант, да знаят. Аз за Кант специално, за Сократ, за Платон и други мои любимци ще им казвам много неща, но те могат, разбира се, и да четат. Един ще се увлича по Кант, друг по Платон, трети по Маркс, примерно, ако иска, по който искат да се увличат. Мисълта ми е, че не можем тези млади и нямаме морално право да ги натикваме в едно русло, нали, мисълта им да, примерно, да се опитваме в образователния процес, в обучителния процес, да унифицираме мисленето им. Примерно те да знаят все едни и същи неща, едни и същи проблеми, по един и същи начин да дават решения и това да бъдат така наречените единствено правилни решения, научни постановки и прочее. Нали, е много спорно доколко философията е наука. Философията е нещо много повече от наука, по моето разбиране и убеждение. Тя не е просто царица на науките или наука на науките. Тя е духовна форма и като такава, нали, има много по-широк хоризонт от обикновеното чисто научно или познавателно отношение на човека към нещата, към света, към самия себе си. Та, примерно да се опитвам учениците да знаят какво пише в учебника им, да умеят да разказват как там да предават тези мисли, които са в учебника. За мен това не е истинското. За мен истинско е младите хора да бъдат поставени в такава ситуация, че да проработи, да се задвижи тяхното собствено отношение към нещата, тяхното разбиране и те да имат възможността в една приятна обстановка, свободна обстановка, да обсъждат с мен и помежду си, нали, тия въпроси, които наистина ги вълнуват и всеки да може да каже, да развие своята позиция, да бъде изслушан, как той разбира нещата, значи да излагат собствените мисли. А тия мисли трябва да се родят в съзнанията, в душите им. Раждането на една мисъл не е проста работа. Напротив, много сложна работа е. Тя всъщност не е чак толкова сложна, но се изисква една поредица съвкупност от условия всякакви, за да станат плодоносни, така да се каже, душите на младите, умовете, ако щете, но не само умовете, умът е душевна сила, имаща чисто познавателен характер. А в философията се изисква да се задвижи целият потенциал на човека, всички душевни сили да спомагат и тогава именно се получи една така, да не го казвам толкова научно, многоаспектна, нали? с многоизмерен характер, картина на съществуващото. И това не всеки го умее да го постигне. Младите, разбира се, на които аз преподавам философия, няма да стават философи.
Те нека да имат възможността да направят първите си стъпки, защото всеки човек, не да бъде или какъвто иска да бъде, той има една такава задача да интегрира всички свои знания, своите интуиции към нещата, своите ценности, мироглед и така нататък. Всичко това да го интегрира в едно цялостно образование, в една по-хармонична, непротиворечива цялост. Да придаде единство на всички свои мисли. Тоест да е организирал, да е подредил своите мисли за нещата в нещо наистина цялостно. Това е, според мен, задача на всеки човек. Иначе, ако се получи едно разпиляване, аз много често обичам да казвам, подобно на метафора, ето това нещо, че, видите ли, хората, които не се грижат да въведат ред в своята вътрешен свят, в своята душевност, душите им приличат на, са подобни на нещо като боклукчийски кошчета. И там са от къде ли не дошли, от медии, от култура, от общуване с хората, от социалния свят и така нататък. Някакви образования, продукти, които са нахвърляни и между тях често няма нищо общо или има една дисхармония, едно противоречие, не могат да се свързват, несъчетаеми неща съседстват. Има и много, казвам аз, отпадъчни продукти. И знаете, в едно боклукчийско кошче, когато се нахвърлят всякакви неща, започват процеси на гниене, нали, там мирише, трябва, нали, нещата да се изхвърлят, мръсните неща, нали, съвсем да се отървем от тях. А душите ни, да ни разбира се, да не бъдат като боклукчийски кошчета, а да бъдат, всичко да бъде подредено, нали, така, ако има някакви етажерки, да се сложим всяко нещо на неговото място, да е чистичко и подредено. Това е задача на всеки. В тази посока философията може много да помогне. Ти хора вече, нали, те събират постоянно дърва и подклаждат огъня, да има много въглени, жар и така нататък, за да се опекат своята храна. Така, защо всичкото това ви го казвам? В тази връзка идеята ми беше просто. Искам близките. Аз ви бях попитал, ако си спомняте, как смятате, какво трябва да променим в новата година, че това предаване на Агората да не е все същото, да не е чак толкова еднообразно. Аз да говоря някаква беседа, въведение в някаква тема, аз измислям някакъв въпрос. Старая се, нали, да бъдат въпросите така хем до някъде философски, хем да дадат възможност повече хора да се замислят, да обменяме мисли с тях. Но този стандарт, така, дето се утвърди, ли сега има и нещо друго. Знаете, че в повечето предавания канят гости. Нали? Госта му се задава въпрос и нещо като интервю. Когато са двама, вече е по-интересно. Нали? Аз съм канил няколко пъти само и в един момент се отказах от това. Първо, по две причини. Нали? Защото да не заприлича предаването на всички останали, където канят гости. Това е пълно с такива предавания. И второто, че не мога да намеря защо е така, нали, хора, които са интересни според мен, достойни да участват в това предаване. Като срещна такива хора, предлагам им и те по някакви причини отказват. Има всякакви хора, аз познавам най-различни хора, музиканти, художници, имам приятели, познати, а и покрай предаването намерих. И те ме намериха всъщност хора, също така интересни, някой съм канял в предаването. Промени в предаването, за които апелирам. Ето сега в случая ми хрумва да каня ученици, млади хора в предаването да участват с мен. А пък защо не и
ако искате сами да се изказват. Ето както аз вода на гората, философа Гранчаров, примерно, аз мога да бъда и като слушател. Аз, между другото, много обичам да слушам, не обичам да съм чак толкова активен, нали, да бъда централна фигура в фокуса само, аз да дирижирам нещата. Бих могъл, нали, тая роля да я изпълнявам и виждате години и нещо вече се старая, макар че не съм опитен, за първи път вода предаване. Аз съм блогър, нали, имам си свой блог, имам си и видеоблог, ето такива клипчета е пълно в него, по какви ли не теми. Вкъщи, нали, си пускам камерата и правя някакви записи, видеозаписи, когато не ми се пише, нали, да си призная. Ето не ми се пише, защото от писане ми е дошло до гуша. Много съм писал и ето понякога имаш някаква идея пред камерата, развиваш я. Това е пак друг начин, друга форма за изразяване на мисли. Та, тези млади хора, аз сега ще предложа от понеделник от утре, практически втората ми седмица, днеска 10-11 ли е, утре ще е 11-ти, така днеска е 10-ти януари 2016 година, че това ще се излъчи в четвъртък, тогава ще бъде може би 14-ти. Така. От утре 11-ти ще предлагам на млади хора. Бих го предложил и на на директора на училището. Ето сега тази възможност. Това е, между другото, една възможност, един шанс. Аз водя предаване, философско, публицистично, ако искате, нали, къде, да, и в някакъв смисъл образователна програма. Много е интересно, по моя преценка, и аз с ръководителя на Пловдивска обществена телевизия Евгений Тодоров сме разговаряли. Много е хубаво, много е нужно, необходимо, нали, млади хора да участват в, да се изявяват, да им се даде възможност да се изявяват. Защото вижте така, като се позамислите, има така в нашата публичност, в софийските медии, нали, и млади хора се явяват чат-пат по разни там програми. Има някои едни, така да се каже, натрапници, които циркулират от медия в медия, но общо взето са по така известни личности, а за да станат такива известни личности, да се утвърдят, нали, те трябва доста години да минат. Та младите са дефицит, а много е интересно как мислят младите. И да им се дава възможност да се изявяват, защото при тях има надежди те да се променят, да се развиват. Тие изяви са начин да оформят себе си като характери, като обществени фигури, дори бих казал. Аз познавам бивши мои ученици, нали, които станаха адвокати, нали, работят в съдебна власт, къде ли не. Много голяма част от тях работят чужбина. Нали, защо не да се използват съвременни средства за комуникация? Ето Skype. Бих ми могъл да се свържа с някой от Америка. И ето, ще правя така нещо като конференция, аз разговаряйки с дадени хора. Има много възможности, но мисълта ми е да можем да заснемаме и цели дискусии. Това е нещо много оригинално според мен. Хубаво нещо. Самите млади си имат камери, звукозаписващи, всеки устройства и бихме могли да правим чудесни, защото наистина стават понякога много интересни дискусии, а младите са много интересни. Ето през тази седмица, като водих първа седмица, правихме едни обсъждания там, игри, състезания, дискусии и аз се удивлявам, нали, колко така интересно се изказват, как интересни мисли, нови. Младите носят новото със себе си. Същевременно имам чувството, че се е родило това
поколение на свободата, което толкова време го чакаме. И смятам, че те именно тези младите ще променят ситуацията у нас. Работата ще потръгнат, когато се включат тези нови поколения, родени, навлязат в активност, нали, в активна възраст, родени в условия на свобода и възпитавани в такива условия. Сега, за жалост, образователната система много-много не помага да се разгърнат потенциала в, нали, цялата широта, в целия им блясък, защото тя не е организирана по този принцип за свободна изява на творческия потенциал на младите. Нашата образователна система, за жалост, не е организирана по този начин. А трябва да бъде организирана, трябва да бъде реорганизирана, реформирана и променена. Но въпреки това, ето, благодарение на интернет, общуването между самите му, същевременно те инстинктивно в себе си усещат неподобаващото отношение към тях самите и се съпротивляват доколкото могат, всеки по свой начин. Някои бойкотират това, което изискват, които изискват системата, министерството, чиновниците, бюрократите, учителите, които изпълняват покорно инструкциите на висшестоящите органи, които са занамерили основното, или да бъдеш учител, основното е да се отнасяш към децата, или по един, как да кажа, не само либерален начин, т.е. да им даваш възможности да се изявяват, но да бъдат насърчавани в тези техни усилия, да не им се пречи. Т.е. творчески учителят, а учителската професия е творческа професия. Учителят, ако не мисли творчески, ако не се държи по творчески начин, ако няма творчество в поведението му, в отношението, в разбирането, нещата отиват по дяволите. Той става чиновник, тогава става пречка за развитието на младите. Такива хора, нали, ужасно е да дирижират положението в образователна система, защото нанасят вреди. Типовият преподавател, с типова настройка, той няма място, би трябвало да няма място в едно българско образование, което иска да бъде съвременно, отговарящо на духа на времето и на нуждите на младите. Това трябва да се знае. Така. Тук клипчето ми върви. И аз, доколкото виждам, вече съм 30 минути, да, нема възможно ли толкова много. Както и да е, искам да станат поне около 50-55-60 минути. Толкова е продължителността на предаването. Този път, за жалост, няма да има, да имате възможност, уважаеми зрители, да се изказвате в ефир, тъй като това е видеозапис, но пък е правен специално, нали? Аз обясних в началото, който сега е пуснал, по-късно е пуснал телевизора си, че това в момента е видеозапис. Аз поставям някои проблеми. Все още не съм започнал темата този път. Предложих два варианта и сега съм дълбоко недоумение с кое да започна. Защото тук пък сред природата, аз съм застанал прав и от мен няколко пъти ми казах, има компания, палят огън в... Аз тук видях така една как се казва това, една така подобно на маса, нали? Тя изпълнява функция на маса, но е нещо друго от кръгла така, като за макара голяма, нали, знаете, от кабелите. Да, и нея използвам и стоя прав тук. Не ми е много комфортно и сред дърветата тук
Разговарям, обикалят там, има една пътека хора, които много се чудят какъв съм и какво правя. От човек, който говори сам, пред камера, разбира се. Не е дошъл никой още да ми каже какво правя. Аз да бях седнал на пейка, там пък е... Ето сега. И това не биваше да става. Извинявайте. Така, аз сега ще го изключа. Това не го бях предвидел. След малко ще... Който ме търси, ще ме намери, но не сега. Така. Направихме го съвсем реалистично това предаване с звънене на телефон, но трябва да го завърша. Смятам, че така. Та апела ми е повече хора да намерят сили в себе си, да предлагат първо това предаване, чувствайте го като свое, то не е на Ангел Гончаров, то е на зрителите, една възможност е да се изявяват и по възможност аз да не съм на инициатор на всичко, защото човек колкото и да е, нали, колкото и да има идеи, нали, теми, аз имам доста, ето цяла година, всеки път съм поставил различни теми, за какво ли не, си кажете, той се изчерпи и вече няма теми. Теми има в философията, е безкрайно нещо. Нови и нови теми, но когато се включват нови хора по-активно, тогава хем става по-интересно, пък и те ще се възползват от тази възможност да изявят себе си. Искам да кажа нещо, което няколко пъти така ми минава в главата. И... се го отлагам, но ето сега ще го кажа. Миналото предаване, значи това беше в този четвъртък. Четвъртък е било... четвъртък, пети, шести, седми е било. 7 януари. Спреси стана така, сега ще ви кажа, дано... нали, аз смятам, че ще ме разберете и ще ме извините. Искам да ви помоля за извинение. А този изминалия четвъртък, предаването беше в 19:15 вечерта. Аз от сутринта от 7:30 имах часове до някъде до 4:30. След това се разходих така, нали, из града, починах си, помислих. Обаче близо 10 часа бях ангажирал. 8 часа съм имал часове с ученици. Паузи имах, нали, с известни почивки и след това пък като свърших училище, разхождах, но в един момент физически капнах. И когато отидох в сградата на Пловдивска обществена телевизия вечерта, бях крайно изморен и застанах пред камерата в едно необичайно време, което нямаше и обаждане на зрители. Само един човек, два пъти мисля се обади той. И аз поставих една тема, която беше според мен доста хубава, нали? Какво трябва да променим в отношението си към младите, какви грешки допускаме и така нататък. Но поради извънредната умора, аз се чувствах през цялото време отвратително. Все още не съм имал възможността да гледам записа. Но когато човек е толкова изморен и когато, нали, не му е свежо съзнанието, ето няма как да се появат. Нали, цялата работа е да се, когато говори човек, да говори, да казва по не банални мисли, а оригинални мисли, в които има нещо, има творчески момент. А за да си роди такава мисъл в съзнанието си, трябва да има нужните условия. Между другото, на мене, ето сега съм тук сред дърветата, на полянка малка, сам. А в студиото пак съм сам, има камери пред мен. И човек говори, вярно, когато телефона звъни,
Зрители се обаждат, казват мнението. Аз влизам в диалог с тях и така възниква иллюзията, че не си сам. Но се чувствам общо взето некомфортно и пред камерите, и сега сам. Когато седнат двама човека и поведат диалог, вече ситуацията е съвсем различна. Както в други предавания, в повечето предавания. И водещия не само да контактува с зрителите, но и с събеседник в студиото. Но пък тогава се отива към онази форма, общо известна и стъркана, на интервюто. Хубаво е, нали, двама да си партнират, да говорят, тогава няма да има тази монологичност, могат и да спорят, може да не са съгласни. Това е хубаво, това е неизбежно. На мен ми се иска, ако можем да избегнем този, винаги ще поканя, моля ви да ме разберете, винаги ще поканя хора, които дори сами пожелаят, имат какво да кажат, имат разбиране, имат позиция и желаят, най-вече да го има желанието да кажат каквото мислят на повече хора. Такива хора съм готов да ги поканя. Ето, смени се. Значи, дали наистина не съм говорил вече 40 минути. Сега ще видим. Но ето, сега се смени. Камерата е така настроена, че ги разделя по 20 минути клипчета. Значи, сега имам още 20 минути, за да стане цял час. Доста е дълго. Сега, аз не съм Юлиан Вучков, той може 3 часа да говори. Нали? Общо след като мелница, едни и същи неща, той си прави своите така анализи. Моето впечатление е, че общо взето говори едни и същи неща. Интересно е, че няма кой да му каже, че почти нищо. Но той се е изчерпал, нали? Той от години говори. Той вече е ясно какво мисли по всички въпроси. Аз не съм му толкова фен, но така те подхвърлих, че е много това. 60 минути сам да говориш. Когато е диалог, дискусия, сега хайде с тия 20 минути, които остават, и вече 18 минути, все пак да започна едната от темите и хайде това нека да бъде тази, която толкова последно време ме вълнува, за това как мисленето на един човек да стане творческо. Възможно ли е да се обелчаваме в творческо мислене и изобщо в мислене? Да се обучава в мислене на човек е, както във всяко нещо друго, да се обучаваш истинското обучение, да почнеш да го правиш практически. В случая на мисленето, подобно, примерно, както ако искаш да научиш плуване, трябва да се хвърлиш във водата и да почнеш да махаш с ръце, крака. И някой трябва да ти е обяснил някои неща, но общо взето всичко ще го научиш сам, като се пазиш да не се удавиш. Трудно е, особено ако на по-стара възраст, казват младите, малките деца, като го хвърлиш един младенец, бебе. То си има някакви инстинкти и то самичко ще инстинктивно ще разбере какво да прави. Нали, рисковано е, разбира се. Трябва да не се страхуваш, но ако пък го носиш и го държиш, ще се научи толкова по-трудно във водата. То е същото и с прохождането. Знаете, майките го знаят най-добре. Едно дете, ако постоянно му подаваш ръчичка да се държи, нали, и да ходи, те краката му ще укрепват отдолу, но това не е истинско ходене. Той трябва сам да пада, детето трябва да пада, да се търкаля, да става, да се изправя мъчително, да се опитва, нали, да държи равновесие и така ще се научи да проходи. Тия проходилки и прочие, които му придават, те хем помагат, хем и пречат. Колкото помагат, толкова и пречат. Същото и в сферата на мисленето. Трябва да се упражняваш да мислиш. А как мисли човек?
как се упражнява, има варианти. Примерно да четеш книга. Книгата е написана от мислещ човек. Той изложил своите мисли, постарал се да ги изложи убедително, да заинтригува, нали, и да предразположи читателя и той да се замисли. И ако четеш внимателно всяка книга, нали, тя ти въздейства, упражнява един ефект върху душата, зависи каква книга, художествена или пък философска, психологическа книга, нали, в някои повече акцент е към мисленето, други към представянето, към преживяването, емоционалното преживяване на разни там събития, случки в художествената литература. Но ето, като четеш наистина, влизаш в общуване, в диалог с автора, с неговите герои, и това е тренировка за твоята мисъл. Там се говори за някакви неща, ти си представиш, схващаш мисълта, трябва да се умееш така да се настроиш своята мисъл, че да поеме тя мисловното съдържание, което е вложил автора. Ти по този начин обогатяваш своята мисъл от една. А като на тази основа се задвижи и твоята собствена мисъл, ти тогава си почнат в един момент да ти се раждат и на теб мисли. Ти почваш да мислиш върху прочетеното. Това е чудото на мисълта, че ти се раждат някакви... общувайки с нови хора или с нови автори, нови писатели, нови книги. Това е начина, нали, под силното впечатление на прочетеното, на обсъжданото с тия хора, на техните мисли, нали, се пробужда от теб твоята собствена мисъл и тя почва да ражда идеи, някакви истини. И ти се опитваш пък след това да изразиш, да въплатиш в слово тези мисли, за да бъдат закрепени и да останат, защото мисълта е нещо много така финно, деликатно, хвъркато, както го е казал Платон. Да, идва една мисъл и отхвърча и няма да се върне никога повече. И цялата работа е да я хванеш, да я уловиш и да я въплатиш в слово. И затова има потребност хората да пишат. Нали, без писане, без закрепяване на тия богатства на мисълта, нали, нямаше да има и напредък, няма да има натрупване. Ако всички мисли на хората не бяха оставили никаква следа, си бяха в главите на тия хора, без те и да са ги споделяли, а разбира се, те хората много са разговаряли. Всеки, който има някаква мисъл, той тя го тързае вътрешно. Тя се е родила, така витае в съзнанието му и търси излъз навън. Така е устроен човека, такава е душата. Тя търси излъз навън и човекът или ще намери партньор, с който да обсъжда това, което мисли, да му изкаже своята мисъл. Затова имат хората приятели. Нали? Най-често с приятелите си обсъждаме своите мисли. Близките хора в семейството, каквото те вълнува, каквото си се замислил, е хубаво да го споделяш. Да не си мълчиш. Неизразените мисли и невъплатените, една мисъл неизразена в слово, тя фактически не съществува. Тя е нещо като предчувствие за мисъл, възможност за мисъл, но не е действителна мисъл. Действителната мисъл е изразената в слово и записаната. Ето сега в случая аз записвам мислите чрез тази камера. Да, но съм я пуснал правилно, защото пък ако се окаже, че си говорих тук сам и записа не е качествен, представяте ли си? Или да не бях пуснал камерата. Смятам, че съм я пуснал, да. Има запис. Интересно е тук дали ще ми издържи, и аз отдавна не съм ползвал, нали, да ми издържи батерията. Така,
А дали е качествен запис? Ето тук имаше нещо като слънце зад облаците. То се скри сега по-мрачно. А вече започна да мирише тук с карата на тия хора. Тъй, сега продължавам нататък. Тук малка спирка направих. Защото мисленето, как смятате, трудоемка работа ли? Ето аз тук трябваше да ви занимавам вече 50 минути. И говорих много неща, каквито мисли ми дойдоха в главата. Аз не си бях направил план. Аз много пъти съм писал за тия неща, че и това е интересно според мен. Ако бях си направил план, знаете, професор Вучков си има едни много такива интересни листа, на които е написал седър почерк и подчертал с различни фломастери какво да говори и някои неща чете, разбира се, той си вдъхновява и патетично, нали, само се подсеща. Тия неща са, за да се подсеща. Да, обаче той го е премислил преди това, мислил, съчинявал, мисля, че нещо чете като доклад на времето, доклади така се четяха и сега се четат по този начин доклади. Аз обаче залагам на друго нещо. И съм забелязал, когато съм планирал, значи тук ето свързано е с темата за творческия характер на мисълта. Ако аз си бях направил вкъщи едно планче, първо, второ, трето, може би щеше да бъде така организирано изказването ми по-добре. Най-добре щеше да бъде, ако бях седнал да го напиша и да го прочете, нали, с отговорност, един сериозен доклад за творческото мислене. Как мисълта придобива творчески характер. Много хора така правят. Лекции изнасят, които са си ги написали и това минава за доста солидно. Аз обаче залагам на импровизацията. Не знам дали съм прав, но живото слово има един страхотен, невероятно мощен потенциал. Писаното слово е нещо друго. То е за четене. А когато общува човек с аудитория, в случая телевизионна, а когато съм в часовете с млади хора, 20, 25-30 човека, които стоят, ти си като на сцена. Сега не е работа моя в часа, само аз да говоря, но аз трябва да спомогна да възникне атмосфера, при която повече хора от младите да имат какво да кажат, да имат желание да се почувстват предразположени да говорят. Сега по самия начин, по който са подредени чиновете в нашите училища, те са седейки там на чиновете, са нещо като публика, а сцената е класната. Така наречената, преди беше черна, сега бяла дъска, пише се с маркери, с фолмастери. Преди се пише се с тебешири, но черната дъска, бялата дъска, подиума, катедрата, нали, бюрото на учителя, обърнато към ученици, той може да седне там, може да стои прав, а те стоят срещу него и това е наподобява театрална сцена. Сега друг е въпрос ученици да излизат отпред, сякаш е трибуна, които желаят да говорят. Тогава се променя до някъде този модел, а иначе нещата са съвсем така ясно, показват една авторитарна педагогика. Учителя е водеща, централна фигура, властна фигура, той дирижира всичко. Учениците са пасивни, те са наблюдатели, зрители. И по тая причина нашите ученици са отвратени от ученето, от образованието, обучението, защото ние сме им отказали, те трябва да бъдат главната движеща сила. Те, а не някой друг. Не учителя. Ако учителя е главна сила, тогава всичко се обезсмисля. Учениците по понятие би трябвало да са субекти, т.е. носители на активността, те да говорят, да се изявяват. Това е тяхната работа. В час, то часа съществува за тях, училището съществува за тях.
А не учителя да е издел всичко и нали, да има така една казармена атмосфера. Всичко това е нали, до Бог известно. И аз самият съм го казвал, тук минават хора, затова в един момент се почувствах при тях така неудобно. И вярвам, забелязахте това. Ако се промени наредбата на... Значи говоря, сега това е нещо външно, ще кажете, той се пак отклони от темата си за мисленето, но в класната стая се обучаваме в мислене. Младите трябва да мислят самостоятелно, всеки по свой начин, не да бъдат папагалчета, повтарящи чужди мисли. Опазил ни Бог. Общо взето учениците повтарят, преразказват, нали, затова казват, били еди кои си предмети преразказвателни. Каквото пише в учебниката, трябва да го разказва. И това се учи от първи клас до 12 клас по този маниер, по този подход. Те възпроизвеждат, репродуцират някакво съдържание. Може сега нали, да каже, това така го пише, аз обаче не съм съгласен. Обаче тогава излиза извън канона и много учители почват да се дразнат от това, да казват, абе ти какъв си ученика там, ще ми мисли той. Ти първо не си толкова напреднал в тази наука, твоите мисли нямат ценност. Какво като нямат обаче ценност? Важно е, че се е замислил. Наистински важното е да се замислим. Да, обаче това не се цени според господстващия канон или според догмата на този тип образование. Аз им казвам на моите ученици, искате ли да променим подредбата на чиновете, да седнете по друг начин, да се почувствате по-различна обстановка и така по-предразполагаща. Ако седнем, примерно, около една маса, подреждаме всички чинове един до друг, те образуват някаква правоъгълна голяма маса и сядаме около нея. Като така на голяма кръгла маса или квадратна или правоъгълна маса да седнем и да сме лице в лице. Съвършено друга позиция. Нали? Ние сме равнопоставени тогава. Има, разбира се, централно място на масата. Така както в корпорациите, в директорските съвети, президента на корпорацията сяда на най-важното място или пък вкъщи главата на семейството сяда, знаете, на най-почетното място. Има го този момент, но това не е толкова важно. Около масата вече се чувстват по съвършено друг начин. И може да мислят хората самостоятелно, спокойно да изразява всеки, да бъде чут, да бъде зачетено мнението му. И в една такава обстановка, свободни разговори, се пораждат и нови мисли, оригинални мисли. Случва се това чудо, тази магия на творческото мислене. Така, времето ми приключва вече. Имам по мои така, изчисления няколко минути, 2 минути. Сега те първа тук в тия 2 минути не мога нали, да продължа. Тук казах, само искаме така нещо като заключителни думи към темата за мисленето, творческото мислене. Хегел е казал, че тая много често се цитира негова мисъл, философът Хегел, че заниманието с логика няма да ни обучи на мислене по същия начин, както изучаването на физиология не може да ни научи на храносмилане или заниманието с история на изкуството няма как да ни направи истински художници. Това не е достатъчно. Иска се нещо друго. Има неща, които са заложени във всеки. Потенции, нали, всеки има ум, разсъдък, разум. То, просто тези наши душевни сили трябва да бъдат упражнявани по подобаващия начин и те ще се развият.
и да не им се пречи. Но всичко трябва да бъде поставено на вярната основа. Ако не е поставено, тогава работите няма как да потръгнат. И нашата мисъл не е в състояние тогава да ражда творчески нови неща, по творчески начин, нали, да се разгръща мисловно. И много е интересно, когато на по-късен етап човек рече да се обучава, да се изявява като творчески мислещ, колко е трудно да се разчупи този стереотип, менталитет, модел, това прокрустово ложе, в което кована човешката мисъл. Битието на човешката мисъл е свободата. Свободата е така истинското лоно, в което се ражда творческата мисъл. Толкова за сега. Всичко хубаво. Благодаря за вниманието. Да се надяваме, казаното ще ви насочи към ваши свои собствени мисли и ще имате възможност да ги споделите в други предавания. Всичко добро. Бъдете здрави.